Аз не разбирам хората с DNF. Винаги съм го казвал. Ако не си контузен, няма причина да не финишираш. Цял ден страхотна жега от Езерния връх до Пепирин. Цялата рила, над хижа Македония, Картала, всичкото с всичките транаци. Билно, без вода, без... Такова бях сам. И пожелано успех, Боян Дочев, успех за 5-те планини. И това е ламинирано и залепено на самия връх на котата. Стига! Туто на шега, споменах на някакви приятели, на повечето приятели. И супер естествено, без да правя генерални организации, без да съм моля на хора, без да планирам точни часове, таблици и така нататък. И ще чакаме тук. Аз ще дойда да бягам тук с тебе. Аз ще карам с колелото с тебе Верила, Деси Христова, Ники Пенчев, Ники Дърменджиев, Ивайло Атанасов, Вели, тогава Меги Бенева каза. Наталия! Меги Бенева не каза, Наталия каза на Меги Бенева. Боян стигнали до хижа Пирин. Отиваш на хижа Пирин. Тя се готвеше тогава инструктирана за поредните изрощини тогава. 2017 година. И един приятел по една Арбат Вели с Субарото, дето цял живот ме подиграва, че бягам. Защото той си обича, като ти на хижа, той си изпие 6 бири. Да. Не, че не пим по бири, ама той и Боянски, аз съм свободен, къде ти трябва съпорт с Субарото. Бат Вели най-големия. И за една седмица като на шега скълъпихме някакъв план, дето звучеше доста адекватно. И стана деца вика като по филмите. Без хиляди пейсари, всъщност имаше 3-4 пейсари, но без генерално планиране, без филмово заснемане. Като на шега тръгнахме и то какво беше? Апетита идва с яденето. Да. Както тръгнахме за... Както тръгнахме с график за 4 дена. Аз имах график за 4 дена. Така и първия ден свеж на езерата, лягаме да спим в 5 следобед. Викам на Ники Дерменджиев. Давай да ставаме в полунощ и да продължаваме. Какво ще спим цяла вечер? Той тогава се върна от окото, аз продължих цяла нощ и реално дето ме питаш за пейсари, реално в най-тегавия участък, който е цял ден страхотна жега от Езерния връх до Пепирин. Цялата рила, над хижа Македония, Картала, всичкото с всичките транаци. Билно, без вода, без... Такова бях сам. И много бавно се движих. Реално със сигурност, с много повече подготовка. И с планирани пейсери, чакане, носене на багажи и така нататък, със сигурност може да се свали много време там. Но буквално аз се учих движение, аз съм го правил веднъж и беше супер култур. И само си съм към предела, ама ходя. И Бат Вели и Ивайло Атанасов с Субарото, качили 7-8 км над предела по черните пътища. И само ма пресеше, си ката, бе, момче, кога ще ходиш? Аз нека да дам сега. Тракери, мракери, фейсбук, активности, глупости. Няма такива ли. Писал съм им, като съм имал обхват и после къде се намерим. Може да се разминем някъде. Да. И само ми метнаха раницата в колата и продължихме надолу с Ивайло. И затова ти казах, ако имаш възможност, нали, да има кола с твоя багаж, не говорим да ти правят масажи, да ти мият краката и така нататък, ама да ти стигнат багажа, да влезеш да си вземеш бързия душ, да хапнеш набързо и да легнеш. Ама като се прави фъката, явно не трябва да се спи. Както след това видяхме, машините след това го направиха без сън. Аз си бях планирал 3 нощи спанета. А по колко спиш на това спане? Спиш си нормално или... Първата вечер аз си казах,
Завихме с Ники към 5,5-6 на 7-те езера. И към 12 си бяхме поръчали някаква закуска бяха ни приготвили. Реално тогава осъзнахме, нали, бях гледал всичките филми на Дизел, опити на Божо и тогава осъзнах, че аз ако спя 8 часа, си направят дългия туризъм, ама няма да е баш като по филмите, като техните филми. Да. И тогава малко се вкараш във филма. Сега не съм се възприемал като звезда, ама беше първи път, беше с някаква доста адекватна подкрепа. И си викам, да бе, като си тръгнал сега няма да лежиш 8 часа. И си навихме будилници за след 4 часа съм. Първата вечер 4 часа. И вече втория ден, колкото и да ми беше тежък, и Вайо и Бат Вели ме надъхаха. Защото мене плана си ме беше, спя си на хижа Предел, минавам Северен Пирин и спя на хижа Пирин. Не съм сигурен сега трябва да видя дали на хижа Пирин или на хижа Попо или Вайо трябваше да се спи. И четвъртия ден си го завършвам. Туто финито, фанфари, 4 дена, това онова, биджи. А ние много добре спомням как тръгнахме. В 5 часа от козата на Драгалевци. 5 часа сутринта? 5 часа сутринта от козата на Драгалевци. Което после установиха, че е по-хубаво да се тръгва късно, за да не си вжегате на Добрила, на Верила. Верила, да. Ама, деца вика, прокарахме пътя, след това използваха. Много ясно. Ако се шегуваш, че ти правилно стартира, че има лойка да говориш с човека, който е, нали, го е правил това нещо. Точно. Преди тебе. Тогава и кофето си ме изпрати и после това го изпращах няколко пъти и така нататък. И точно това ми подсказа след това преди това си говорех с моя много добър приятел, мотиватор и първи треньор, така да се каже, Николай от Австралия. След последните години на дългата трявна се представяше невероятно добре, който е ултрамаратонец в Австралия от над 20 години. Това технически възможно ли е с всички отровни змии и гущери там? Да. Той има някакви 100-200 майлари в Австралия. Това е невероятен континент. Там какво имаш в задължителната екипировка? Съм сигурен. Някакви 25 вида противоотрова. И той използва един много силен термин тогава. Не се притеснявай на първопроходците, винаги е най-трудно. Това във връзка с първото минаване и с опита след това. И точно тогава на хижа Предел и аз и Ивайло и вече бяхме решили, че имаме теоретичен шанс да влезем под 3 денонощия. Като това значи да тръгнем от Предела и да не спираме до Гоцен връх. Майко! Това трябва да го видя на стравата, колко излезе накрая. Ама направихте ли го така? Да. Сега. Обиждаш ме? Кото обиждаме? Това звучи брутално. Не. Моите очи. И тръгнахме в 4 часа, реално, защото ме питаш за спането. Да. Легнахме около... Сега ще излъжа. Може би към 9, 10, 11 часа на хижа Предел. Бат Вели си беше сипал 2 ръки. Той беше казал, момци, оправите се. Той си е с колата и ще начака на хижа Пирин. Има 3 часа шофиране. Ние имаме цял Северен Пирин. И с Ивайло тръгнахме 4 или 4,5 тръгнахме от хижа Предел. От 1000 метра. И трябваше да се качим до мраморното било, Албутин, хотел Кончето, Вихрен, всичко. И на обяд бяхме на Вихрен. Евно. Имаше една невероятна изненада. На хижа, на връх Вихрен, защото не беше такъв популярен ден. Мисля, че беше петък или нещо такова. Ага. Нямаше милиони хора. И на върха имаше залепен снимката от събитието и пожелано успех, Боян Дочев, успех за 5-те планини. И това е ламинирано и залепено на самия връх на котата. Стига! А4 формат, човек. И много яко. И Вайло тогава направи едно видео. В смисъл, аз не съм сигурен дали не са
насълзих от кеф, нали, от емоция тогава. Както казах, го играхме като по филмите, колкото и да не беше чак толкова подготвено. То си е било тотален филм за теб. Филма да беше, аз път като филмите няма пред всички тия мотивиращи видеа, Да, които да, гледаме да. през годините. Много преди това Дизела и всичко, което той направи и мотивира толкова десетки хиляди хора, популяризира бягането, маршрутите, коме мине генерално, на Мартин и на Божо. След това видеята и след това всички останали, които продължиха да копаят в тая ниша и да дързаят по дебрите на планинското бягане. Тогава реално не бяха толкова разпространени тия неща. Да, и ти се усещаш като част от цялото това нещо. И друго супер култо, всяка макар да се припомням, много непланирано ме накара тук да ти разкажа. Но то така стана добре. Иво Атанасов качваме типиците и отваря някакъв лукум. Дето аз съм го взел. Той е нормален бегач, няма да вземе цял лукум да носи. Да. Ама аз си го бях качил предната седмица като пункт да начака там. И той го отваря и не знам да се сещаш на най-старите лукуми, има някаква номерация. Да. Нищо номер еди кое си. И той ми прави една снимка, за която не подозирам и разбирам 2 дена по-късно, като ми праща снимките. Номер 1 и аз на заден фон и отзад вихрени кутело и... някаква брутална снимка. После направо припаднах, като ми я показа тази снимка. Да. И след това Темно езеро, обаче Иво му беше в годините, дето след Витоша получаваше някакви контузии или по време на Витоша, или по време на подготовката за Витоша. И той каза, че няма да може да продължи след хижа Пирен. Бягаше си нормално, но не искаше да се доконтузва. И на хижа Пирен бяхме след обеда, тотално слънчасали, тотално изморени и минали само Северен Пирен. И остават Среден Пирен, Южен Пирен, Славянка, Попови ливади, всичко. Тук се връх. Абе много. И е 4 часа. Тоест има още 13 часа. И пък сега трябва да видя на таблиците колко километра са там. Ама беше на косъм, да кажа. Бат Вели естествено чака на хижа Пирен. Качил се с товарото, отворил си 2 бири, купил ми някакъв пъпеш, сирена, аеряни, уникално. Той е Бат Вели Макефи вече, не го познавам. Бат Вели си направи супер съпорт уикенд. И само казват, айде, я ще тръгва и ни те оставяме. А мене първоначален план беше хижа Пирен, нощувка и на другия ден чекирик и свършваме. Няма такова нещо. 3 дена плана ми беше за 4. И тръгвам. Вече леко при вечер. Пак жега. Среден Пирен, Южен Пирен. Тогава не помня, май нямах музика, слушалки, звънчета. Ама нормалните хора ги е страх от мечки. Пък аз малко неприятно съм имунизиран от този страх. Що? Не знам. Защото може би не съм виждал много отблизо. И винаги ми било мечта да видя. Ага. Колкото и безразсъдно да звучи. А ти си като мен, аз съм ексайтед да видя мечка. Точно, да. И като я видях, се ентусиазирах. Защото Южен и Среден Пирен си е по-диво, доста по-диво. Но нямаше такива случаи, но реално беше вече в късната част на деня. И какво става? И слезнахме на хижа Попови ливади. Съвсем по-тъмно, почелник към 10:30-11 вечерта. Или да беше 10-10:30, с идеята в 11 да тръгнем за Гоце връх. Да. Което беше абсурдно. Меги Бенева естествено. Чакаше си ма там с раничката, с сандвичите, с подготвена и инструктирана от Наталия. Аз реално с Наталия величко се запознах 2 седмици по-рано с много култов запознанство. Ало, здравей! Аз съм Ели, кой си тяма знаеш от Фейсбук. Ще правя една изручтина, ще ми дадеш 2 съвета. И тя само като чу какво мисля да правя.
колко малко съм тренирал. И какъв опит имам. Затвори ли ти телефона? Не. Аз идва и да си говорим и 3 часа си говорихме. Без да ме тренирала, без да ме готвила, без да ме подготвила, тя го прие като все едно утре тя тръгва. Наталя е голям пич. Или не е състезател реално. Даде съвети какви сандвичи да си направя. Едни приятели с една пекарна, нещо вкусно на Парчевич, какви сандвичи да ми направят, какви барчета да ми опекат. Уникално беше. Не ти казвам, за 2 седмици се разви организация, която другите с половин година си организират. Реално, слязох там и бях взел дал вече. Но реално тогава за втори път в живота си усетих какво значи да почувстваш вълната, нали? Да. Как беше на английски? Флоу! В флоу. Да. Тя Наталия много говори за това по принцип. Реално точно като тръгнах от хижа Пирин и бях сам. Точно това си казах, че пейсери, подготовка, сапорт беше изключително важен, но и в най-важните моменти си бях съвсем сам. Реално точно тогава трябваше да наваксам някакво време, защото беше сравнително равно и можеше да се бяга. С идеята после с Меги да качваме през нощта, да не била тя бавно, нали? Да. Цялата славянка си е ходен. Почти. И тогава за втори път реално си влязох в флоа и си бягах по някакви пътища в Южен Пирин, да ти казах. Имаше някакви стада с овце, с кучета. Ама какви са условията да влезеш в този флоу, в този поток? Как го усетите? В смисъл, аз много рядко съм влизал в това. Влизал съм, но някакси изведнъж ти идва един такъв рестарт на организма, ставаш по-лек. При тебе как беше? Доста различни. Нали, мене тогава беше свързано с изтощение, с цел и вдъхновение. А други пъти, когато е било по-леко, е било с много яко, пускам се, правя това, което ми е удоволствие. А тогава се сещаш, аз съм бил на 200 км. На 60 час, на 200 км. Сеща се, че удоволствието е било доста на заден план, така да го кажем. Дарема, очевидно тялото намира удоволствие. И просто се концентрирах и почна да си смятам, защото аз мога добре да смятам на ум. Почна да смятам колко километра, с какъв пейс трябва да ги минаваме, за да влезем в тия 72 часа. Виж сега в момента, ако ме питаш, дори не знам колко ми е време. Дори не знам колко ми е време. Дали беше 70 часа, дали беше 69, дали беше 68. Това вече е трето, четвърто там най-добре. Под 70 часа. Под 70. Реално под 72. Голихме, бяхме под 70. Беше мега яко. И Меги Бенева само каза, айде, сядай и аз тук един боб, един омлет ли, салата, или кой ми бяха поръчали, не помня. Нещо не е било нещо безсмислено. Да. Сигурно не е било боб всъщност, защото Наталия го е поръчала тогава. Може да е било боб, стоп. Бат Вели беше там, Ивайло вече си пиеше ракията с Бат Вели, защото си беше избягал неговата. И Меги вика, айде, имаш 15 минути и тръгваме. Смениха ми батериите на челника и тръгнахме. И цяла нощ ме напъва там. Южен Пирин, 1000 вертикални славянка. Аз имам един спомен, който буквално заспивах. Ходейки с щеки по серпентините към Царев връх преди Гоцев, помня как ходя с щеки и съм готов да заспя. Толкова ми беше тежко и Меги през цялото време не мъкваше, мотивираше ме и аз по време и казах, моля те. В смисъл, самата нужда да осъзнавам това, което тя ми казва, мен ме усещах, че ми хаби калории. Чисто ментално. И ме уморява още повече към молята. Дай ми половин час, който аз да водя. Знам, че трябва да ми говориш, знам, че трябва да мотивираш, но молята не дей, защото се уморявам. И така, разбираш, и ходя и се уморявам от това, че слушам нещо. И усещам как заспивам, просто ходя там някакви топки с пергармел. Не знам, Наталя беше направила някакви топки с какао и се знам си какво. Да, такива бомбони. Бомбони. Да, тя много ги прави Наталия такива.
Не знам дали те ма събудих, вече не помня. Смисъл, аз тогава направих някакъв... Ще направя голям пътепис, нещо и така нататък, но направих някакъв по-малък и така и не влезнах в тая вълна да го играя баш инфлуенсър. И трябва да си видя снимката му. Снимката ми е 15 минути при 70 часа, нещо е такова. Трябва да ти кажа, смисъл, толкова е силен спомен, толкова е хем избледнял, хем толкова силни емоциите, че самия резултат, самото време реално в момента не е важно. Не е важно. Много по-важно е как го изживяхме, с какъв начин, с каква подкрепа, отколкото дали са 20 минути по-малко, 20 минути повече. То няма голямо значение. Самия факт, че беше първи път, мене ми донесе прекалено много, нали? Много бях щастлив, горд и така нататък. И съответно, смисъл, аз в началото го споделих и се шегувах с това. Никой не съм тръгнал да се казвам, аз ще бия дизел, аз ще състезавам дизел, но просто те като качиха селфи с C4, аз няколко месеца ми е било в главата и съм си го мечтал, викам, чакай малко. По някой път не е страх да си мечтаем такива работи. Такива хора планират това нещо, а това ми е в главата на мене, дето съм вчерашен льоло, дет бяга от 2-3 години. И така нататък. И реално се почувствах някакъв филм, но нали, не съм се превъзнасял прекалено. В смисъл, почувствах и направих реално това, което беше на границата на силите ми. В смисъл, не съм казал, дай тук ще го правя за 48 часа или пък чики. Погледнал се реално на ситуацията. В движение успяхме да извадим максимума от ситуацията. В смисъл, аз реално нямаше да погледна. Реално погледнах, че 4 дена е абсолютно възможно, ако не се контузиш. В смисъл, в моите тогавашни способности 4 дена беше чики-рики. В смисъл, с спане по повече от 4 часа. Аз реално имам 2 спанета по 4 часа. След това, нали, кофти дизел пробваха с час-два сън или без сън. Реално така явно може да се направи много по-бързо, но аз не го бях понял така. Пък и нямах способности. В смисъл, аз тогава нямах тия тренировки да лежа 1 час и после да направя още 200 км или нещо друго такова. Та реално много неща се съвпаднаха, нали, и се комбинираха като събития, нали, за да стане финалния резултат, който всъщност, как ти казах, няма голям смисъл. Има голям смисъл спомена, чувствата, емоциите, подкрепата, самите цифрички. Да, това, което остава след това, но не със сигурност най-важно. Това, което каза мене, наистина да изкараш максимум от ситуацията, която имаш в момента. Това е. Защото ние способностите сега тренираме. Тук правим някакви тренировки, но като тиш на съзнанието, като тиш на проектчето, като тиш там да си цъкаш това, което си казал, че искаш да направиш. Не да кажеш, тук болима това, болима това, защото това не е максимизиране на ситуацията. Нали? Сега, ти можеш да се контузиш, да викаш ти. Да, смисълто. Да, но идеята да максимизираш ситуацията, която смисъл, примерно Ники Дирменджиев си тръгна с мене с идеята, че каквото стане ще пробва, нали? И той беше с идеята, че ще бяга. Той тъкмо беше почнал една-две години вече бягаше, но него си го заболя кръста на езерата и той си каза, човек не искам да те бая, за което, нали? Да. Аз съм много бъден. Той изкара целият първи ден с мене и това си беше. Както и сега бягаме с тебе, нали, катерим нагоре. Друго си да си пуснеш слушалките, друго си да си говориш с някой, той да изживява това, което ти изживяваш, той да чувства същите трудности. Да, споделяш го. Нали? Тя защо след това Наталия, доколкото мисля, че на втория опит на дизела и на кофето, в смисъл тя после влезна в някакъв такова възприятие, че човека не трябва в нито един момент да е без пейсър, нали? Да. Мисля, че така направиха след това. Ами да, те си беше с кофето, да. Защото през цялото време да има някой, който да ти носи, да страда с тебе, да го изживява с тебе, да ти помага, да си споделяш с някой, да не си сам да падаш ментално и така нататък, което със сигурност е плюс. Аз това ти казах, имах 2 етапа, които бях сам, които бяха хем тежки, хем знаеш, че е нещо, което трябва да направиш. Смисъл, знаеш, тук това, там е другия връх, имаш още 25 км, правиш 25 км, не сядаш да се оплакваш, да мрънкаш, нали, ако нямаш контузия, естествено. Просто направи ги бавно, направи ги в жега, беше мотивирано, но просто ги направиш, защото знаеш, че трябва да го правиш. В една от първите книги, която четох за бягане при 7-8 години, беше тая на Юрек, ама неговата за яшите, че ето беше за бягането, но конкретно случая, който тогава той повтаряше във всяка една глава, беше не какво трябва да ядеш, какво ял и така нататък, а че нещо просто знаеш, че трябва да го направиш. Сега не знам точно с какви думи го беше казал, но имаш ли да го направиш, правиш го. В смисъл, приемаш го, че е нещо там, приемаш го, че ти е във възможностите, просто го правиш без да мрънкаш, без да го мислиш толкова много, да. И живееш го, първоначално си го възприемаш и си го случваш, реално да случиш нещата. Да, тук беше разликата между мотивация и отдареност. Отдареността го правиш, защото
просто знаеш, че трябва да го направиш, мотивацията, влиза чувството, искаш ли да го направиш, не искаш ли, мислите, ама сега що, ама защо на мен се случва, ама защо го правя. Отдалеността е просто прави го. Това е пред мене, трябва да го направя, точка. Просто го правя. Да. Както дето сега си говорихме, ти си родител. В смисъл, знаеш, че нещо е там, нещо зависи от теб, ти просто трябва да го направиш. Не сега трябва да ходя, трябва да се снимам, трябва да съм еди къв си. В смисъл, ти знаеш, че е нещо, което може никой да не разбере, че си направил, но ти просто трябва да го направиш, защото ти е в главата. Абсолютно, защото си отдаден на него. Добре, чисто ментално, ако трябва да дадеш един съвет. Ами добре, чисто. То ясно, физическата подготовка е ясна, нали? Трябва да са километри да се бягат, денивация да се прави. Но чисто емоционално, ментално, ако трябва да дадеш един съвет, това ли е съвета? Всъщност, щом си решил да го правиш, правиш го. Трябва да го изживееш предварително. Аз почна неща, които правя, трябва да си ги представиш предварително, да ги изживееш предварително и след това като го правиш, ти все едно не го правиш за първи път. Все едно вече си го правил, все едно знаеш как стане. Дори да не си минал следващия път, нали, от хижа по Поле Ливади до хижа. Аз го бях правил пеша и така нататък. Знаех как изглежда, но беше там 2-3 години по-рано. Но просто след това, цяло лято аз си мислех как ще направя 4. И аз своята глава го бях направил. В смисъл, някои хора казват да си представиш на последния връх, нали, снимката или това, че си на последния връх. Аз реално си бях представил всяка една част от трака, от маршрута, всеки един връх, всяка една седовина, всяка една, знам, че стигна до съответната хижа, до следващата хижа, знам някакви километри груби, които остават. Аз ги бях пробягал предварително и проходил в главата си и после докато го правих, аз просто знаех, че то ще се случи, нали? Знаеш, че го правиш го. Да. Звучи някакво такова много лесно и след това някакви хора тръгват и се контузват и ги заболяват. Той съответният човек може пак да го е изживял, но то не зависи от него, че е контузия. Аз правилно съм имал късмета да не ме заболи нещо, да не натисна толкова, че да ме заболи, да не стъпя. Правилно не знам, смисъл. Има с много фактор късмет също. Със сигурност не е огромен фактор. Със сигурност е огромен фактор тренировките, но в моя случай аз цяло лято правих денивелация с групи. Реално имах супер малко бягане, но изкарах цяло лято на крак с 1000 метри денивелация всеки уикенд. Ходене с раници, водех група. Просто time on feet. Това беше втората година. Първата година като планински водач за цялото лято, аз от май до октомври месец имах 2 уикенда, в които не бях 2 дена с група. В смисъл, един ден правих Мазала Техо, другия уикенд бяхме на Средоноса, третия уикенд беше 4. Да, всяка седмица в планината. Цялото беше свикнал с ежедневна денивелация, не бягане, но с постоянна денивелация, което беше страхотен плюс за това. Което очевидно е било достатъчно, нали? За това минаване за 70 часа там. Да. Не е било достатъчно за 40, 50, 60 или каквото и да било, но беше достатъчно за въпросната ситуация, въпросната мечта, нали, която имах в главата си и по някакъв начин сбъднахме реално. Много яко, много яко. Се допитвам до тебе. Юли месец чака. Така че юли като тръгвате... Ще правим симулации. Симулации. Ти имаш доста хора, които да се допиташ, кофето със сигурност, да. Ти е разказал и сигурно си може да ти разкаже и ти изживя много неща с него тогава. И като събереш от неговата перспектива, да. Като минеш няколко пъти, той беше минал целия маршрут, нали? Да, със сигурност ще трябва да го минем на части, да. На част със сигурност няма да успеете целия, но най-малко като знаеш как е, като в момента YouTube колкото се развива последните 5 години, със сигурност има хора за 8. Дори няма нужда да се визуализирам, аз той е визуализиран. Пускаш видеята на влогарите и... Да, вярно. Ще успееш. Топ. Така че... Ще си много, братле. Айде, благодаря ти за тренировка. Много яка тренировка. Въртнахме под Драгалевския лифт и си поговорихме. Това беше една малка част от всъщност добавената стойност. Изненадваща. Изненадвам малко с това да. Снимам, разкажи, ама... Да, но беше страхотно, тъй че надявам се да беше полезно на вас, колкото и на мене. Чао!